дойде тук, влезе в студио и почнахме работа по осъществяването на проекта. Седахме и почваме, мислим. Тренираме нещо, почваме тик-тик, паше се, шумаше, всичко на место го направим. Така че нито едно нещо не е репетирано като хората. Ако го репетираме като хората, представиш се какво ще стане. Но аз се радвам, че да го направихме на, както викат англичаните, лайв, всичко е на живо. Всичко в момента се ражда и се прави. Даже панеир парчето, когато го записахме със сълзите на мама, това е една за майка, една пиеса, която е много така тъжно парче. Пичовете всички бяха насъздени очи. Даже и Димитър. Даже и Том Майстера. След това той отиде там да си измие очите. Аз даже там всичко ви записваме, към бичо е стига, нищо ли се е случило, писате я сълзи, към дай да направим нещо весело, аз почвам, тръгваме на весело парче и ти веднага след мене, свършихме парчето, дай се смеем и псуваме се по едно време, Румен идва, вика, какво направите, бе? Аз не съм спрял, вика, магнитофона, а то се е записало. И това парче, само там псуните махнахме и парчето стана едно бомбастично парче, което го кръстихме панеято, като панея, разбираш, вътре, ем говори, псулацата, така, както по панеерите, една музика се дава, така, викам, дай малко, един пичек, така, бърза. Когато слушаш музика без да разбираш текста и въпреки това тя те вълнува, значи е хубава музика. Когато чувстваш любовта и топлотата на изпълнителя или се усещаш свързан с него по един специален начин, това е хубава музика. Това е нещо, което политиците, дипломатите, например, не умеят. Това е едно духовно изживяване, макар да не е свързано с религията. Сега се приготвям. Не съм се амбицирал от награди и разни други истории, но просто искам моята музика да я запиша, да остане. Не се знае човек какво може да се случи. Ще записвам балади. Малко има попазва, 180 градуса ще направя малко кавак, ще запиша малко балади, да успокоя топката. Луди работа ще има една-две батари, но те няма да пече. Музиката на моя род. Тая музика ще... Аз съм я слушал от баща ми, от чичото ми и от други братовчеди, които... Бог да ги просто вече не се не живе. Големи музиканти, стари. Ще оживея тяхната музика, може би една позабравена музика, стил Ориент. Те са жестоки, страхотни мелодии. Направих за един-две мелодии, от тях ще бъдат с софийски солисти. Ще направя. Живот и здраве, Милчев е в България. Аз съм негов фен. Ще го взема да удари. Докато сме живи с Милчев, трябва да направим нещо. Времето се тече. Където и да ходи Ибряма, в България го очакват.